Трябва да престоим тук. Сега. Ама тук и сега? Да, веднага. Добре. Абе, Васко, не мислиш ли, че преди да спим трябва да разберем коя година сме? Добре, иди питай някой. Да, Васко, въпросът ще е много удачен. Добър ден, господине. Коя година сме? Бате, не ми пука. Твой проблем. Мога да заспя само при две условия. Първото е да знам коя година сме. Второто е... тук да е моето меченце. Оф, ето ти го. Мечо! Абе, защо ми носиш мечката? Знай си, че ще потрябва. Ти ме мислиш за бебе. Не е вярно. Айде давай да спиш и става късно. Ти ме мислиш за бебе. Бате! Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. Bangarang. Bass. Bangarang. Ох, какъв хубав ден. Слънцето грее. Не е зима. Да фак, не е зима. Кало, ти какво мислиш по Кало? Ах, къде е Кало? И най-лошото. Взе бе камъка. Трябва да го намеря. Никога няма да го намеря. Кало? Върнах се в ферата на динозаврите и взех динозавърско яйце, за да ти покажа, че не съм бебе. Не си взел само това. Заведи някъде! Къде? Не знам, просто ни заведи някъде! Браво, бебе, виж къде ни заведе. Бато, какво? Може да ни споделиш къде отиваме, приятелите трябва да се споделят. Като трябва да си споделят приятелите, кажи ми къде беше. В смисъл, къде е американка. Аре, бе, нали трябва да си споделят приятелите? Аре, бебе. Айде. Бебе, кой е бебе? Ти си бебе, кой? Няма аз! Мамо, бебе! Фак! Безнадежно е. Търсихме 3 часа. Васко, вече нищо няма изгубиш. Кажи ми къде намери камъка. Добре. Ой, отивам. Вече бях в кости настроение. Бях за храм и намерих. Можеше този камък да е вълшебен? Здравей, аз съм магиосник, а ти си 1 000 000-ният човек, пожелал си това. Затова ще ти го изпълня. Твоят камък може да пътува във времето и това става, като го насочиш срещу светлина. О, да! Запомни, ако кажеш на някого как си го намерил, ще ти го взема. Ако казваш истината, може да извикаме този магиосник да им върне в нашето време. И сега какво да извикаме магиосника ли? Да? Магиоснико, тук ли си? Здравейте, глупаци. Аз съм мъдрец. Мъдрец ли? На нас ни трябва магиосник. Аз съм магиосник. Нали беше мъдрец? Аз съм мъдрец и магиосник, глупаци такива. И има само един начин да си върнете яйцето. И той е да се биете до смърт. Неуспешни сцени. От видеоклипа на обикновен ден.
2. Бате, заспалите не се смеят. Не съм заспал. Това е тайната на видеоклипа, която никой не трябва да разбира. Бате, луга! Got comment! Yes, it! Yeah! Това клип е фейл.